Това са късните новини, посветил нас в неделя, 8 ноември. Добър вечер. 80 милиона лева ще бъдат отпуснати за въвеждане на допълнителни мерки в борбата с COVID-19 у нас. Всички области в страната вече попадат в червената зона. Това обяви здравният министр професор Костадин Ангелов. Всички общо практикуващи лекари ще получат по 1000 лева, а в големите градове ще бъдат обособени специални COVID-зони. Освен това се увеличават леглата във всички болници. Репортаж на Майя Димитрова и Йоана Миланова. Предвижда се във всички болници да има с 20% повече легла, а някои големи болници да отделят поне 50% от леглата си за COVID-зони. Освен това ще има и COVID-зони в някои поликлиники. Там лекар, сестра и лаборант ще преглеждат, ще правят рентгенови снимки и при нужда ще правят безплатно антигенни тестове. Очакваме с тези мерки да помогнем и да укрепим усилията на колегите, които работят на първа линия. Това са лекарите, сестрите, санитарите в лечебните заведения. Да намалим натиска върху тези лечебни заведения, да дадем възможност на всички български граждани, пак казвам, от тестваните почти всеки трети е положителен, за да има достъп до навременна медицинска помощ. Според столичния кмет, болниците в София са подложени на голям натиск. Всеки ден броя на хоспитализираните се увеличава. Дори в дните, в които имаме след тестването по-малко заболели. Само в днешния ден хоспитализирани са общо 1252 души в София, от които 141 за интензивно лечение, като ръста от вчера е 84. Това показва един огромен натиск върху болниците в София. Отделно много хора без симптоми искат да се възползват от възможността за безплатен бърз антигенен тест, каквато предлагат изнесените екипи на лечебните заведения. Стига се и до голямо струпване на хора. Самоцелното изследване на хора, които нямат симптоматика, е абсолютно ненужно и то не помага по никакъв начин на системата, напротив, затормозява системата. Очаква се новите мерки да бъдат гласувани на извънредно заседание на кабинета. Ако броят на заразените с коронавирус продължава да се увеличава, всички болници с договор за интензивно лечение с здравната каса ще трябва да отделят поне 50% от леглата си за пациенти с COVID. Опашки от чакащи да дарят кръвна плазма. Хора, които са преболедували COVID-19, тази сутрин чакаха пред кръвния център в София, а той за пореден уикенд отвори врати извънредно. Дарителите са много, но въпреки това плазмата не достига. Причината? Центърът, в който може да бъде дарена, е само един. За желанието на хората да помогнат, но и за пречките да го направят, разказва Татяна Йорданова. За тези хора няма пречки. Още преди отварянето на кръвния център, те вече бяха там. Всеки със своя лична история за борбата с COVID. С юни месец бях в тежка форма на COVID. Много трудно ми беше. Успели да преборят вируса и днес помагат на доктор Радев, кардиологът от Разлог, който от март лекува пациенти с COVID. До миналия петък. Състоянието първоначално беше с леко неразположение. Съпругата му също е лекар, но карантиниран вкъщи, докато той е в окръжна болница в тежко състояние. Последно ми писа сутринта към 8:15, че е изкарал изключително тежка нощ, но се бори. Чули от Фейсбук, от приятели, от други лекари, днес в кръвния център даряваха плазма за него. И сме една голяма група от Разлог. Има хора, които дойдоха и от Тулбукин, Шумен. Северо-източна България са тук. И сигурно са станали по-рано от нас. Дойдохме от Пловдив. Други даряваха за свои близки, за приятели на приятели или за непознати, просто защото знаят, че могат. Когато се касае за живот, трябва да се реагира. Сега, който може, защо да го направи? Все още пътят до дарението е малко по-дълъг, отколкото е удобно. Наредбите позволяват даването на кръвна плазма да става само в кръвните центрове. Те са 5. От тях само един работи. В другите 4 липсва техника. Такава скоро ще бъде доставена във Варна. В Пловдив ще чакат поне до края на месеца.
а на другите места още не е ясно. И все още ще се разчита на добрата воля на дарителите да пътуват километри. И не ви се стори твърде дълъг пътя да дойдете от тази тук? Не, разбира се, ще трябва да помогнем. Да. Няма никакви граници, не мисля, че и по-далеч да беше, бихме дошли. Сдружението, което организира даренията на плазма, ще поиска здравният министър да позволи даренията да стават и в болниците, които имат отделение по трансфузионна хематология. Ако министърът разреши и тези отделения бъдат оборудвани, местата за даряване биха се увеличили с поне 19. В тези 19 може би има друг чакащ по спешност пациент. Тук ние не говорим за това дали е доктор Радев или някой друг. Той страда в момента, той се бори да оцелее. И твоята кръв, моята кръв може да помогне, защото да стоим безучастни. От сутринта до излъчването на този материал още един лекар във Варна чака спешно плазма. И едва ли ще обвини пациентите си, че е заразен. Както е в лекарското семейство на доктор Радев. Вероятно причината е в нас, че ние не сме се пазили достатъчно. И вероятно точно някой от излекуваните му пациенти, пътуващ до София, ще му помогне. На Стария континент рекорд по броя на заразени, затягане на мерките на места и протести. Втората вълна от COVID-19 залива Европа. В Словакия продължава общо националното тестване за коронавирус. Кампанията е доброволна, но всеки отказал да се тества, ще бъде поставен под карантина. В Словакия днес мина вторият кръг от кампанията с антигенни тестове за коронавируса. Те се правеха само в районите, където са заразени над 0,7% от населението. Можеха да участват и хора, които не са се явили през миналия уикенд. В кампанията мобилизираха десетки хиляди медици, доброволци, чиновници и полицаи. Тестването протича гладко. Така е навсякъде в град Жилина. Отворени са всички пунктове. Подлагането на антигенен тест е доброволно, но за всеки, който не се включи в кампанията и няма отрицателен PCR тест, има ограничения. Той трябва да прекара 14 дни в изолация вместо обичайните 10. В това време не бива да ходи на работа, но може да пазарува продукти от първа необходимост. В другите магазини и редица публични места се изисква отрицателен тест за коронавируса. Искаме сертификати на случайен принцип. Хората не възразяват, показват ги с готовност и ние благодарим. Щом е нужно, трябва да имаме сертификат, иначе не можем да влезем тук. Словакия е сред по-слабо засегнатите от пандемията европейски страни, но в последно време случаите нараснаха. Тепърва ще се разбере дали масовото тестване ще ограничи разпространението на заразата. Джо Байден с първа реч и обещание да обедини американците. Новоизбраният президент на Съединените щати заяви, че напълно разбира разочарованието на привържениците на Тръмп, ще управлява като американски президент, а не като демократ, каза Байден в речта си. Очаква се, като очертава се като приоритет възстановяването на средната класа, каза Байден. Той обяви, че още утре ще назначи експерти за борба с пандемията. Време е да излекуваме Съединените щати, заяви Джо Байден. Нека си дадем шанс един на друг, обърна се Джо Байден към негласувалите за него. Пред ликуващи привърженици в Уилмингтън, Делауер, победителят обеща да е президент, който не вижда червени и сини, а само Съединени щати. Байден получи 74 милиона гласа, повече от всеки кандидат президент в историята. Време е да оставим грубата риторика, да смъкнем градусите, да се видим и чуем отново един друг. За да постигнем напредък, трябва да престанем да се отнасяме към нашите опоненти като към врагове. Те не са врагове, те са американци. Демократът обеща да сформира комисия за противодействие на коронавируса, така че да е готов да прилага решения от деня на инаугурацията си през януари. Този план ще бъде изграден на научна основа със състрадание, съпричастност и загриженост. Няма да пожаля усилия или решителност за справяне с тази пандемия. Джо Байден представи избраната за вицепрезидент Камала Харис, която е първата жена, но и първата чернокожа американка с азиатски корени, която поема поста. Тя обяви настъпването на нов ден за Америка. Избрахте надежда и единство, порядъчност, наука и да, истина. Избрахте Джо Байден за следващия президент. Пътят напред няма да е лесен, но Америка е готова. Джо и аз също. Страната стана сцена на спонтанни прояви на радост сред привържениците на Байден в столицата и големите градове, докато президентът Тръмп повтори предишните си твърдения за опорочен вот. Компанията Twitter обозначи посланието му като спорно, но избирателите му подкрепят тази теза, като в Мичиган. Приканвам президента Тръмп да продължи съдебните действия, да се бори срещу кражбата на тези избори.
Градусът на напрежение между двата лагера беше висок и в силно успорваната Аризона, където привържениците на Тръмп носеха оръжие. Тук съм, за да подкрепим нашия президент. Няма начин да са преброили всички наши редовни гласове. Държавният глава ще атакува резултатите на няколко фронта. Повторно преброяване при малка разлика ще има в Джорджия. Щабът на Тръмп настоява за същото и в Уисконсин. Ще бъдат внесени жалби в съда. Едва при пробив в щатските съдилища случаят може да стигне до Върховния съд. Отделните щати трябва да обявят окончателни официални резултати преди 14 декември, когато 538-те електори от избирателната комисия се събират в щатските столици, за да гласуват за победителя. Полицаи от цялата страна излязоха на протест в София на професионалния си празник 8 ноември. Недоволството им е породено от това, че служителите на МВР не са в списъка на ведомствата, в които заплатите ще бъдат вдигнати с 30% от до година, въпреки че са на първа линия в борбата срещу коронавируса. Униформените продължават да са несъгласни с 15% увеличение, което премиерът обеща след разговор с синдиката на пожарникарите. Вътрешният министър Христо Терзийски заяви, че се водят непрекъснати разговори с Министерството на финансите. Според него, обещаното увеличение с 15% от до година, както и изплащането на извънредния труд, ще струва на бюджета около 300 милиона лева. Още актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Времето сега. Спокойна нощ!